Пана Христа. Боже мой, ние издигаме, Боже мой, този концерт, татко, халелуя. Нещо, татко, ние прославяме Тебе, Боже мой. Всичко е за Твоята слава, Боже. Искаме, Боже мой, Твоята слава да се изявява повече и повече, Господи, Боже мой. Повече и повече, Боже мой, халелуя. Това последно време, в тия последни времена, Боже мой, да бъдат докосвани повече и повече хора, Боже, за Твоята слава и всеки да бъде спасен, Боже мой, халелуя. Благодарим Ти, Господи, за абсолютно всичко, Боже мой, и това, което имаш, татко, да правиш, Боже мой. Благодарим Ти, Господи, нека наистина да ни е мощна слава за Царя. Мощна слава за Царя, халелуя. Мощна слава за нашия Господ Исус Христос, алелуя! Мощна слава! Боже, благодарим Ти, татко, и благославяме всеки един човек, алелуя! Благославяме живи, здрави, благословени, щастливи, алелуя! Благодарим Ти, Боже, благодарим Ти, татко, алелуя! Цялата слава е на Тебе, Татенце, алелуя! Благодарим Ти, Боже, в името на Исус. Халелуя! Амин, амин, халелуя, Боже мой! Благодарим Ти, татко, халелуя! Добре сте дошли, халелуя всички, халелуя на този концерт, халелуя! Халелуя! И сега аз искам да дам думата на нашите водещи, които пастируват в Англия, църква, извор на живот, Георги и Янка Костови. Халелуя, заповядайте, халелуя, това ще бъдат нашите водещи през целия концерт, халелуя. И затова нека заедно се радваме, пляскаме и да бъдем щастливи, халелуя, през целия концерт, халелуя. Вие сте, халелуя. Ей, раз. Добър вечер, скъпи гости, и честита и благословена новата 2024 година! Добре сте дошли на християнски концерт на църква Извор на живот Кортен с апостоли Наско и Биляна Атанасови. Нека Христос да се роди във всяко едно сърце, правда, мир и радост да царуват в семействата и в домовете ви. Христос се роди и живя на земята, умря и възкръсна и ни даде вечно изкупление и спасение. Неговото име е чудесен. Той е чудото, което ни удивлява. Той е чудесен, прекрасен, Той превръща обикновените неща в необикновени, земните в небесни. Той е великолепен, възхитителен, единствен по рода си. Той е чудото, съединяващо небесното и земното, божественото и човешкото. Амин.
100 от Словото казва: Възкликнете към Господа всички земи, служете на Господа с веселие, елате пред Него с радост, познайте, че Господ е Бог. Той ни е създал и ние сме Негови. Негови люди сме и овце на пастбището Му. Влезте в портите със славословие и в дворовите Му със хваление. Славословете Го и благословете името Му, защото Господ е благ и милостта Му трае до века, и истината Му и с род в род. Сега даваме начало на нашия концерт. Следват песните «Отдаваме слава», «Не аз живея», «Нямаше къде да се роди», по текст и музика на Биляна Атанасова, и «Битка никога не губиш» в изпълнение на хваление «Извор на живот». Слава, слава, слава на Христа, Той заслужава за слава, почет и хвала. Отдаваме слава, слава, слава на Христа, Той заслужава за слава, почет и хвала. Алелуя, нека да хвалим нашия Цар, сам Той достоен за хвала и слава. Алелуя! Ти си ця, Боже, аз съм Твое дете, наследявам царството Твое. Ти си ця, Боже, аз съм Твое дете, наследявам царството Твое. Отдаваме слава, слава, слава на Христа, Той заслужава за слава, почет и хвала. Отдаваме слава, слава, слава на Христа, Той заслужава за слава, почет и хвала. Чрез Него и за
Покланяме, защото Той заслужава. Халелуя! За нас с лекота. Ръката си движи сега. Тук си показваш ни, че всеки Лазар в нас ти възкреси. С гласа си мен викаш ти. И аз знам, че ти си способен.
губиш, битка никога не губиш, знам не губиш, никога не. Алелуя, отдаваме славата на Исус, алелуя. Той е прекрасен и чудесен, алелуя. Той заслужава цялата слава, алелуя. Исус нямаше къде да се роди, но ето че днеска отвори сърцето си, за да се роди в твоето сърце. Нека заедно да приветстваме Исус, алелуя, и да му благодариме за всичко, което направи за нас, алелуя. И Той обича всеки един от вас, алелуя. И Той дойде на тази земя заради всички нас, алелуя. Благословено да е името на Исус, алелуя. Достоен е за почет и слава, алелуя. Моя Бог, твоя Бог, алелуя. Yeah.
Вярваме тук, че в залата всички са вярващи в Христос. Така ли е? Отдаваме славата на Царя. Псалом 150 от Словото казва: Алилуя, хвалете Бога в светилището му. Хвалете го, хвалете го в небесния простор. Хвалете го в небесния простор. Дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тимпан и хороиграене. Хвалете го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете го с звучни кимвали. Хвалете го с звънтящи кимвали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа! И продължаваме да хвалим Господа с песните. Хвалете го по текст и музика на Биляна Атанасова. Аз имам баща и пречудна благодат. Ще го хвалим ли? Халелуя! Той заслужава! Нека да се изправим! Халелуя! Да отдаваме славата на Исус! Той се грижи за мен. Аз имам баща, небесен баща. Той се грижи за мен. Аз имам баща, небесен баща. Той се грижи за мен. Всяка твоя грижа на него ти оставя. Bye.
славете го, славете го, отдайте славата на Христа. Верене, Господа, верене, Спасителя, изкупи ме от греха и ме оправдай. Верене, Господа, верене, Спасителя, изкупи ме от греха и ме оправдай. Алелуя, хвалете го, славете го, защото той заслужава. Дайте цялата слава за него, алелуя. Славно, мощно име, защото Той заслужава тази слава. Отдай славата на Христос, отдай Му цялата слава, отдай мощна слава на нашият Бог. Халелуя! Халелуя! Всичко това е за Тебе, Боже мой! Всичко това е за Тебе, Господи! Изгубен бях намерен.
Халелуя! Уважаеми гости, нашата програма продължава, разбира се, и искам да поканя на сцената едно прекрасно семейство. Това са Христо и Снежанка Иванови от Църква Извор на живот, Кортен, които ще ни изпеят песните «Издигам глас към теб» по текст и музика на Христо и Снежанка Иванови и «Не може доброто дърво да дава лоши плодове». Аплодисменти. Алелуя. Алелуя. Здравейте на всички. И Бог да благослови, да имаме всички благословен на 2024 година. Първо искам да кажа, да прославя Бога, че много от вас знаят, аз паднах почти от височина 16 метра, имах чупен череп, крак, прещени и беше ужасно състояние, ама за славата на Бога, Бог ме издигна пак. Буквално бях мъртъв, ама Бог ме възкреси. Слава на Бога! Здрава, Джанара, ти си Бог.
всичко на света. Ти си моята здрава канара. Ти си всичко, всичко на света. Ти си моята здрава канара. Ти си моята здрава канара. Ти си моята здрава канара. Алелуя! Вечна слава на нашия велик цар, защото и в какъвто и да момент да преминаваме, Той е с нас. Уважаеми гости, за мен е огромна чест да поканя
на сцената апостол Наско, който ще ни насърчи с това, което Бог е вложил в сърцето му, и след това нашата програма ще продължи, разбира се. Алелуя! Цялата слава е на нашия Господ. Амен! Алелуя! И е ми велик Бог, велик, велик цар, алелуя! Достоен наистина за слава и заради това ние го хвалим, величаваме и му даваме слава, защото Той е направил всичко. Амен за нас! Той беше на кръста. Беше ли на кръста? За кого беше на кръста? Беше заради мене, заради тебе, за да можем днеска да имаме вечен живот. Амен! Халелуя! Отзад, нали? Заради вас беше ли на кръста? Нека наистина всички заедно да кажем халелуя! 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 Боже, благодарим ти! Халелуя! Цялата слава! И аз искам да ви споделя нещо. Това, което ми е в сърцето, това, което самия Бог е направил, нали, за мене, аз искам наистина да ви го споделя и на вас. Алелуя! Искам да отида в Йоан 3:16, и аз знам, всички го знаете, 17-18, но просто искам наистина да споделя това, което е вътре наистина в моето сърце. И виждаме, и там казва: защото Бог до толкова обикна света, че дари своя единствен син, за да може всеки, който повярва в него, да не умре, а да има вечен живот. Алелуя! Всеки, който повярва, алелуя! Има ли вярващи на това място? Добре, изправете се само за момент да видя вярващи. Алелуя! Алелуя! Разбира си, Божието Слово казва, че всеки, който повярва, няма да умре, но ще има вечен живот. Алелуя! И не кажем мощна слава на царя, на татко! Той беше на кръста заради мене и тебе. А какво е днеска аз и ти да застанем на това място, да бъдем прави, да си издигнем ръцете и да кажем: славата е за тебе, татко! Единствено е за него! Всичко е от него, чрез него и за него! Алелуя! Боже, благодарим и ти! И вижте 17 стих. Ако искате, останете прави. Ако искате, седнете. Ако искате, ръкопляскайте. Просто вие сте от семейството на Господа, всеки един. И за това, че можем днес да се чувстваме свободни. И вижте, казва: Бог не изпрати сина. Нека чуем всички. Бог не изпрати сина в света да съди света, а да спаси света чрез него. Хей! Ни понякога сказваме: о, Бог май ме осъди, Бог май ми мисли нещо лошо, но виждаме плана на Бога. И Бог каза: Бог не изпрати сина. Бог, отец, бащата, нашия Аба от еврейски, от иврит, което значи татенце, нашето татенце. Той не изпрати сина си, за да съди света, а да бъде света спасен чрез неговия син. Алелуя! Не е ли велико това? Алелуя! Понякога ние даже вярваме, понякога се съмняваме като вярващи, ма ще бъда ли спасен? Дали просто ще бъда спасен? Аз искам да ти кажа: и повярвали ти? Ако има повярвали, алелуя, както виждам, че има, и те са много, аз искам да ти кажа, че тая е добра вест. Това благовестие е за тебе днеска, че Бог е дошъл, за да бъде спасен ти, дома ти и целият ти дом. И вижте, не ти го казвам, че ти ще бъде спасен до година, или пък може би ще бъде спасен. Аз искам да ти кажа: Божието Слово е да и амин. Божието Слово е сега, алелуя! И казва, че този, който повярва, е вече спасен. Това се отнася за тебе, за целият ти дом, за целият ти род. Не е ли прекрасно, не е ли чудесно? И ако това се отнася за тебе, отдай му слава. Алелуя! Ей, велико е! Велико е наистина! И вижте, продължаваме, 18 казва: който повярва в Божия син,
който повярва в Божия Син, който повярва в Божия Син, чуй, който повярва в Божия Син, не е осъден. Чуйте благата вест, това, което Христос направи на кръста за мене и тебе. Той го е направил и казва, този, който е повярвал в Божия Син, Божия Син е Исус Христос, и този, който е повярвал в Него, не е осъден, алелуя, не е осъден на вечна погибел, не е осъден да отиде в ада, но той е спасен, алелуя, защо? Защото е повярвал в това, което е направено на кръста, алелуя, на кръста това, което е направил. И знаете ли, ще ви кажа нещо, което ви знаете, Христос, когато беше на кръста, алелуя, Той каза една думичка накрая. Знаете ли коя думичка? Каза, свърши се! Ай, сега всички заедно да кажем. 3, 4, свърши се! Али още веднъж. 3, 4, свърши се! Алелуя! И знаете ли с какво се свърши? Свърши се с твоите и моите проклятия, свърши се с твоите и моите болести, свърши се с твоето и с твоите и моите грехове, всичко се свърши, той го изкупи, купи го, примахна абсолютно всичко, понеси всичко на себе си и той изкупи мене и тебе за свое притежание, алелуя! Понякога ние сме вярващи, не знаем как да се радваме за това, което е направено. Защото благовестие, блага вест, това значи добра новина. Амен. И ако е добра новина, всеки един от нас се радва на тази добра новина. Когато чуеш добра новина, ти се радваш, нали? Радваме се, когато чуем и добра новина. Ами това е добрата новина. Аз искам да ти кажа, ти си вечен. И някои хора казват, аз нали ще дойде време, ще стана 90-100, ще премина от тази земя. Вижте, за християните това не е смърт, това е преминаване от тази земя, преминаване директно в небето. Това е като една врата, отваряш и преминаваш и влизаш в съвсем друга стая. Това е по същия начин и това не е лъжа. Защо целият свят, когато дойде Рождество, празнуват Рождество? Алелуя! Защото той се е родил. Защо когато дойде Възкресение, празнуват Възкресение? Защото това отново е истина. Алелуя! И благодарим на Бога, алелуя, за абсолютно всичко. Алелуя! И отиваме в, алелуя, Боже мой, в Римляни 3 глава. Алелуя, татко! 21 стих. Халелуя! И вижте, Бог до толкова възлюби света, до толкова направи всичко и виждаме в Римляни 3:21 надолу, ще им казва, но сега се разкрива как Бог прави хората правени. Е, че и праведен ли сега ще бъда и праведен ли сега ще се нарека, ма съм толкова грешен, ма съм, да, ти си грешен и аз съм грешен, но има една голяма жертва и тази жертва е Христос на кръста, алелуя, една жертва, Христос на кръста, алелуя, Христос на кръста, нека ударим цялата слава за тази жертва, алелуя, той те изцери, той е който ти е възстановил, той който ти е дал позиция, той е, аз съм грешник, аз бях нали грешен, аз не можех толкова да с моите тела на Бога, но има една жертва, която е предостатъчна за моите грехове. Ако в Стария Завет, когато грешник се греши и трябваше да занесе той при свещеника агънци и той го занесваше, и знаете ли, когато това агънци, свещеника, и забележете свещеника, той не гледаше грешника колко му са големи греховете, чуйте! Не гледаше колко му са големи греховете, но той оглеждаше агънцето колко е чисто, дали има петънце, дали е куцо, дали е сляпо, дали нещо не дъгало, дали е ударено. Той преглеждаше агънцето, не преглеждаше грешника, ма колко са ти големи греховете, ма това агънце е достатъчно, а той виждаше агънцето. И знаете, когато агънцето беше достойно, угодно за тази жертва, принасяха агнето. Чуйте, принасяха агнето. И тогава, когато беше принесено това агне, всичките грехове на този грешник отиваха в агнето. А цялата праведност на агнето отиваше в този грешник и грешника си отиваше оправдан. Амен. И вижте, ако това
И това в Стария Завет е символично на това, което днеска се случва в Новия Завет, според нашото агне Исус Христос, алелуя! Той е нашото агне, Той е нашата Пасха, алелуя! И виждаме, че, алелуя Боже, благодарим ви, че ако едно агънце, животно, върши тази работа, колко повече кръвта на нашия Господ Исус Христос, както в Евреи каза, че Той с един принос, чуйте, с един принос, с една жертва, веднъж завинаги премахна греховете ни, алелуя! Веднъж завинаги той ги е премахнал, те не съществуват поради кръвта на агнето, алелуя! Поради това, което самия Христос е направил, алелуя! И 22-ри, виждаме, Бог направи хората праведни. И вижте, казва, Бог ги направи. Не, че хората могат да бъдат праведни, не, че хората могат да се направят праведни, но Бог направи хората праведни чрез вярата в Исус Христос. И това се отнася за всички, които вярват. Алелуя! Отново ще го прочета. Бог прави хората праведни, не човека, не пастора, не служителите. Но вижте, на това място казва, Бог прави хората праведни чрез вярата в Исус Христос. И това се отнася за всички, които вярват. За всички, които вярват, алелуя! Не просто за някой, но за всички, които вярват, алелуя! Отидаха при Исус фарисеи, други хора отидаха, нали, те при Исус и казаха, какво трябва да правим, за да вършим Божиите дела? Какво трябва да направим, да вършим Божиите дела? Отиват при Исус, искат, нали, Исус ги нахрама с 5 хляба и с 2 рибки, и те след това отиват, добре, нали, какво трябва да правим, за да вършим Божиите дела? И чуйте отговора на нашия Господ Исус Христос. Каза така, едно е делото, да повярвате в този, който е изпратен за вас. Те казват, какво трябва да правим, а той казва да повярвате. Алелуя, разбирам ли хора, че колко е важно. И вижте, за това казва, че понеже, алелуя, Боже мой, Бог е този, който прави хората праведни. И това се отнася за всички, които вярват, понеже няма разлика между хората. Защото всички се грешиха, ето вижте, всички се грешиха и са лишени от Божията слава. Но Бог ги прави праведни чрез своята благодат, даром, като ги освобождава от греха чрез Христос Исус. Алелуя! Разбирам ли, като ги освобождава, но забележете какво каза, но Бог ги прави праведни чрез своята благодат. Ние как ще бъдем спасени? По благодат, нали? По благодат. И вижте, Бог ги прави праведни чрез своята благодат. Бог ни дава благодата си даром. Бог ни дава абсолютно всичко даром и той ни оправдава. Алелуя. Боже мой, благодарим ти, татко. Благодарим ти, Боже мой. Алелуя. Отиваме в Римляни 5. Алелуя. И вижте, едно казва, 5:1. И тъй като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него, чрез нашия Господ Исус Христос. Забележете. И тъй като сме станали праведни, не казва и тъй, когато станеш, или когато може би малко повече повярваш, или може би когато може по-станеш на Божия, и така нататък. Но вижте, вярата, когато ти повярваш, ти ставаш в същия мир праведен. И вижте, за това казва, и тъй като сме станали праведни пред Бога чрез вяра, ние сме в мир с Него. Има хора, вярват и получават Святия Дух. И също време скават, ама аз наистина вярвам ли? Ама аз, ами добре, ти как си получил Духа на Бога? Как си получил това? Ами ти, значи вярваш. И ако ти си вярваш, Бог ти дава всичко даром. Амен. Даром, алелуя. Благодарим ти, татко. И вижте, във втори стих казва, защото повярвахме, алелуя, защото повярвахме,
в Христос, Той ни доведе в тази благодат, в която сега изживеем. Ето отново. Защото повярвахме и затова стоим в тази благодат. А не, че защото се опитваме да бъдем някакви вярващи, но ние повярвахме в това, което Той направи на кръста. Той на кръста беше, понесе всичко, понесе скръбта, понесе болести, понесе твоите немощи, понесе твоите слабости, понесе твоето отчаяние, понесе твоето кръвно, понесе твоите всички болки в твоето тяло, всички ти грехове, абсолютно всичко, Той го понесе. И когато прие всичко, когато Той понесе всичко, ей тогава каза, свърши се. Ей тогава каза, свърши се. И каза, свободни сте. И тогава вече наистина сме като негови деца, халелуя. И за което наистина сме му толкова благодарни, халелуя. И вижте, в 8 стих отиваме и казва, Бог показва любовта си към нас с това. А да видим сега Бог в какво показва любовта си. Чуй, че още докато бяхме грешни, Христос умря за нас. Чуйте, още докато бяхме грешни, Христос умря за нас. А колко повече сега, когато Той ни оправда, ще ни даде всичко заедно със Своя Син. Халелуя! Халелуя, Боже мой! Сега, като сме станали праведни чрез смъртта на Христос, то чрез Него със сигурност ще се спасим от Божия гняв. И забележете, думата казва сега, не казва утре, не казва другия месец. Забележете словото, знаете всички, че това, което го казва словото, то се е така и казва сега. Кажете сега! Като сме станали праведни чрез смъртта на Христос, то чрез Него със сигурност, моята Библия казва със сигурност, със сигурност, със сигурност, със сигурност ще се спасим от Божия гняв. Чуваме ли, хора, със сигурност? Не с несигурност, а със сигурност се спасяваме от Божия гняв. Защо? Защото сме станали праведни как чрез вяра. Е защо? Как? В какво вярваме? Вярваме в това завършено дело, това, което Христос е направил за мен и тебе. Халелуя! Затова предаваме всички скърби, всички мъки, абсолютно всичко на Него. Той, защото той ги е взел. Затова казва, всяка ваша грижа, възложете я на мене. Всяка ваша грижа на мене. Той просто иска. Халелуя. И понякога, нали, ние си мислим, нали, нашия ум си мисли, че колкото сме по-тъжни, толкова повече ние ще угодим на Бога. Колкото повече сме с наведени глави, толкова повече ще начуи Бога. Но аз искам да ви кажа нещо. Филипяни 4:4 казва, радвайте се в Господа, и пак ще го кажа, радвайте се, халелуя. В радостта е нашата сила, халелуя. В радостта е нашата сила, халелуя. Не в отчаяние, не в мъка, не в скръб, защото нашия Господ Исус Христос на кръста взе отчаянието, мъката, скръбта и всичко лошо. Халелуя! И Той ни дари своята благодат. Вижте, казва благодат. Ако е благодат, значи ние стоим в Неговата радост, в Неговата свобода, в Неговата почивка. Халелуя! Затова, че като вярващи стоим и в Него. Халелуя! В това, което Той е направил. И Той, когато каза, свърши се, Синко, дъще, с твоите грехове, с твоята мъка, с твоята скръб, стой вече в моята радост, халелуя. Боже, благодарим ти, татко. Благодарим ти, халелуя. Халелуя, аз няма да продължа повече, макар че ми се иска, но няма, халелуя. Знам, че ще имаме и други събирания, халелуя. И тогава може би ще имаме повече време и за слово, отново и за хваление, и за свидетелство. Но запомнете, всичко е от Него, чрез Него и за Него. Всичко. Халелуя! Айде да направим един силен шум за Него. Халелуя! Ali, ali, já!
всички, всички! Халелуя! Халелуя! Ай сега да кажем слава! Едно, две, три! Слава! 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 На Тебе, Татенце! На Тебе, Господи! Благодари ми Ти, халелуя! Поздрави ближния си, до Тебе, халелуя! Ей така! Поздрави го, халелуя! Ние сме си едно семейство, цяла вечност ще бъдем ние на небето заедно, братя, сестри, халелуя! Обичаме ви наистина и Божите благословения в живота на всеки един, халелуя! Халелуя! И сега искам да ви поканя ни гости, ами аз искам да ви поканя моите духовни родители, халелуя! За които благодаря на Бога, които наистина са ме порастили духовно, дали са ми основата, дали са ми словото, дали са ми духовният живот и абсолютно те са ме учили още от 92-а година, халелуя. И аз съм с тях, и аз оставам като верен духовен син на тях, халелуя. И благодаря на Бога за такива хора, халелуя, които наистина служат на Господа, халелуя. И може би на такава възраст и продължават, и знаете ли, днеска са пътували специално те за концерта. И знаете ли, ще ви издам една тайна. Те сега ще пеят, но ще ви кажа нещо, няма ли са репетиции с музикантите? Няма ли са, но просто спонтанно ще излезе всичко от духа на Господа. Затова нека наистина ние да ги подтрекаме, халелуя, да бъдем заедно с тях, защото те са ни пример, халелуя, халелуя. Добре, халелуя. Апостоле, заповядай. Халелуя. Слава на Господа! Халелуя! Честита нова година! Приготви се тая година да приемаш от Господа. Има много Господ да ти дава. Тая година гледай да не си празен. Бог иска да пълни съдовите. Халелуя! Искаш ли повече от Бога? Халелуя! Тая вечер до края на концерта ще бъдеш пълен и ще почнеш да приливаш. Халелуя! Халелуя! Разбрахте ли нещо? Да ви кажа една тайна? Искате ли? Ама няма да кажете на никого. Само ние да знаем. Разбрахте ли то, с който говориш и досега? Апостол Наско. Разбрахте ли кой е той? Той е зет ми. Зет ми. И ще ви кажа тайната каква е. Докато идваше във Варна да го уча, и докато го уча го, и той идваше да го уча, обаче през това време и фана учението. Обаче фана и дъщерята. Дъщерята. И след той вече много не идваше. Да. Взима това, което му трябваше. Да. И да, гледай сега какво става тук, къде надокара в тази голямата зала. Дали? Бог, обаче голяма залата, ама се напълни. Нали? Се напълни. Слава на Господа! И знаете ли,
тия хора, всичките, които додахте, ви напълнихте залата. Слушайте, а Бог тази вечер ще напълни всички хора, които додаха в залата. Алелуя! Алелуя! И да ви кажа, че вижте, тая нова година носи много, много благословения, да знаете. Алелуя! И ви не случайно сте тук тая вечер. Това, което става тук тая вечер, трябва да ви кажа, че това е благословение както за всички, които са в залата, така и за всички, които ще слушат, така и за целия регион тук. За целия регион. Чак до Ямбол, до Стамбул, до Ямбол, до Варна, София, тук, алелуя, за цяла България. Това е голямо благословение тая година. Нова година, нови неща Бог ще прави. Алелуя! Извикай мощно! Алелуя! Алелуя! Слава на Господа! Алелуя! Само жена тук. Алелуя! Извикай силно за царя на царете, който ни освободи веднъж за винаги, за да бъдем свободни, за да бъдем в неговата радост, в неговата вечна победа! Алелуя! Извикай силно! Алелуя! Бъди свободен пред баща си! Бъди свободен, както твоето дете се радва на тебе, така се радва и ти на твоя татко! Алелуя! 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 Слава на Господа, че сега зет ми и дъщеря ми правят този концерт. И вижте сега как са за благословение за много народ вече. Нали? Алелуя! Бог да ги благослови и да ги употребява. И тая година са двама, до година да станат четири. Алелуя! Четири човека. Да. Песентаж е от Матея, 7 глава. 7 глава, не съди, за да не бъдем съдени, защото сега в Христа сме в Новия Завет. А в Стария Завет бяхме в Адама. Адамови бяхме и съдихме, сочихме с пръст. Ти си виновен, тя е виновна. Но тук в Новия Завет, благодарим на Бога, Новия Завет Исус научи кое е правилно, кое е истината. Алелуя, да, може да почнеш. И сега ще чуем песните «Не съди, заменя си ти радост и хвала и единствен си в изпълнение на апостолите Стефан и Веси от църква Извор на живот, град Варна». Алелуя, да. Господ Исус казва, не съди, да не бъдеш съден ти. Щото с какъвто съд съдиш друг, с такъв ще ти се отсъди. С която мярка мериш ти за друг, с такъв ще ти се отмери. Не съди, верен ти бъди, пред Исуса се смири. Възлюби ближния си, както люби себе си. Може всички! Не съди, верен ти бъди, пред Исуса се смири.
си, както любиш себе си. Господ Исус казва, не съди, да не бъдеш съден ти. Лицемерецо първо ми извади гредата от окото си. Лицемерецо първо ми извади гредата от окото си. Не съди, мене ти бъди, пред Исуса се смири. Възлюби ближния си, както любиш себе си. Не съди, верен ти бъди, пред Исуса се смири. Възлюби ближния си, както любиш себе си. Скъпоценна, за мен е ти троя, да бъде освободена моята душа. Кръвта ти скъпоценна, за мен е ти проля, да бъде освободена моята душа. Обичам те аз, Исусе мой любим, обичам те аз, за цяло сърце знай. Обичам те аз, Исусе мой любим, обичам те аз, за цяло сърце знай. Обичам те аз, Исусе мой любим, обичам те аз, за цяло сърце знай. Обичам те аз, Исусе мой любим, обичам те аз, за цяло сърце знай. Всичко предавам на моята душа, сърце си подарявам и моята душа. Всичко предавам, сърце си подарявам и моята душа. Единствен си, спасител на света. Единствен си, спасител на души. Единствен си, спасител на света. Единствен си, спасител на души. Слава ти изпълваш небе и земя, и ангелите пеят слава на Христа. За слава ти изпълваш небе и земя, и ангелите пеят слава на Христа. Единствен си, спасител на света. Единствен си, спасител на души. Единствен си, спасител на света. Единствен си, спасител на души. Единствен си, спасител на души. Единствен си, спасител на души. Алелуя! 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 Сега да продължим ли? Само че, дали,
слава на Бога, че зета все пак зет. Той ми помогна. Той проправи пътя. И той каза какво Исус направи на кръста. Слава на Бога, че той вече ви обясни, че Исус всичко направи на кръста за твоето спасение, за твоето изцерение, за твоята свобода и ти подари вечен живот. Алелуя! И сега за мене остана и аз нещо да направя. Дали? Готови ли сте да приемете? Алелуя! Сега, вижте, да, за да не е напразно, нали всичките вярваме? Имаме ли Исус всичките? Алелуя! И които го нямат, ще го имат тая вечер. И вижте, Исус всичко направи, обаче тая вечер трябва всичко да падне от тебе. Всяка депресия, всяка опресия, натоварване, напрежение, болести трябва да си тръгнат от тебе. Съгласен ли си? Ще ги фърлиш ли тая вечер? Да, Исус иска неговите хора да бъдат свободни, да бъдат изцерени, да бъдат освободени и да бъдат благословени и радостни, щастливи да хвалят Господа. Амен! Халелуя! Халелуя! И затова сега може ли да се изправим? Алелуя! И тая вечер да бъдеш напълно до края на концерта и да, просто да хвалиш Господа. Кое? А, така да. И всички да бъдете освободени от тук, да си тръгнете препълнени с благодат и сила. Алелуя! Алелуя! Просто ние сме вярващи, не сме съмняващи. Амен! Алелуя! И нали, всичко става в Новия Завет. Ние сме в Новия Завет, а в Новия Завет всичко става чрез вяра. Чрез вяра ти тая вечер ще бъдеш освободен. И където да си, алелуя, просто Божият Дух ще бъде върху тебе тая вечер. Божията сила Исус ще дойде до тебе. Алелуя! Нищо не от нас. Ние сме само инструменти в ръката на Господа. А Исус може да се движи в залата. Алелуя! И да, бяхме преди време на една такава евангелизация и просто се молихме така за хората, за болни и проблеми. И просто и хора видяха, много хора видяха, че Исус беше между хората. И ние докато се молим, Той минаваше между хората и ги ръкополагаше. И, имаше някои други, така на една страна, които се подиграваха, нали, просто не вярваха. Исус мина покрай тях, обаче не се обърна до тях. И само отиди при тия, които се молят, които вярват. Той вижда кой вярва. Дали? И затова тая вечер просто искам да приемеш това, което има Исус за тебе. Дали? Затова нека да затворим очите си. Затвори очите си и повтаряй след мене, за да паднат тия нечисти духови, депресия, страхове ще си тръгнат от тебе, притеснения, ще бъдеш освободен тая вечер. Алелуя! Повтаряй след мене, в името на Исус, аз се отричам от всяка дяволска власт и сила, от всяка тъмнина и мрак,
от всеки дух на депресия, опресия, натоварване, напрежение, в името на Исус. Аз се отричам от всеки дух на страх, страхова невроза, стрес, от тъга, от мъка, от болка, от всяка тревога. Аз се отричам от тях. В името на Исус аз се отричам от дух на огорчение, нараняване, отхвърляне, презрение, от клетви, от омраза, от завист, от гордост. В името на Исус аз се отричам от тях. В името на Исус, сега, в името на Исус, алелуя, аз се отричам от всяко дяволско робство, от всяка зависимост, от цигари, наркотици, алкохол, от машинките, в името на Исус. Аз се отричам от дух на блудство, в името на Исус. Аз се отричам от всяка лъжа, измама, заблуда, от всички болести, в името на Исус. Аз съм изцерен в раните на Исус. Дяволе, вземи си болестите и изчезвай. Аз се отричам от духа на смърт, от всяка болест, от всеки дух на немощ, от всички адски духове, от всеки смъртен дух, в името на Исус. Сега, в името на Исус, сега издигни си ръцете и приемай вече. Приемай това, което ще чуваш, сега ще става в духа. В духа ангели от Бога има тук, извикваме ангели от Бога. И те ще разчупват вериги. Алелуя! В името на Исус сега разчупвам всички дяволски вериги, окови да паднат в името на Исус. Ти само казвай: благодаря ти, Исусе, благодаря ти, Исусе. Алелуя! В името на Исус разчупвам всяка опресия, всяка депресия да си тръгне в името на Исус. В името на Исус разчупвам всяко натоварване, всяко напрежение да си тръгне в името на Исус. Разчупвам дух на осъждение, обвинение, непростителност в името на Исус. В името на Исус да, всяка дяволска власт и сила ги разчупвам със силата на Божия дух в името на Исус. Бъди освободен сега в името на Исус. В името на Исус дух на страх, страхова невроза, стрес, излез в името на Исус сега. От всеки един, в името на Исус, всяка тревога, притеснение, отеснение, отчаяние, излез от всеки един в името на Исус. Дух на огорчение, нараняване, отвърляне, презрение, омраза, завист, излез в името на Исус. Разчупвам всяка дяволска власт и сила. Всички нечестиви духови, излезте, напуснете тия тела. Тия тела са храм на живия Бог. Алелуя! Христос е царят на царете в името на Исус. Алелуя! Благославям всеки дом, всяко семейство. Алелуя! В името на Исус, всяка църква, всички служители, пастори, в името на Исус благославям църквите им, благославям домовете на всички хора в името на Исус. Приеми нова благодат сега. Идва върху тебе нова благодат, нова сила, ново откровение
върху тебе. В името на Исус развързвам всяка една душа. В името на Исус развързвам всяка една душа чрез кръвта на Исуса от всеки грях. И ти вече нямаш никакво осъждение. Ти си праведен, ти си нов човек, имаш нов живот, имаш вечен живот в Христа Исуса. Христос е, кажи, Христос е моят живот. Христос е моята сила. Христос е моят изцерител. Христос е моята праведност. Аз вече не съм грешник. Аз съм праведен. В раните на Исус. Аз съм изцерен. Аз съм освободен. Аз вече не се страхувам. Аз съм благословен. Аз не съм проклет. В името на Исус, дяволе, изчезвай от живота ми, от дома ми, от семейството ми. В името на Исус. Исус е моят цар. Исус е моят господар. В името на Исус. Аз съм свободен. Аз съм изцерен. Викай, викай, викай. Аз съм изцерен. Аз съм освободен. В раните на Исус. Аз съм изцерен. Викай, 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 брат. Аз съм изцерен в името на Исус. Благодаря ти, Исусе. Благодари на Исус. Благодари на Исус. Благодари на Исус. Алелуя. И нека Бог да те напълни всеки един, да те напълни с Неговата благодат. Алелуя. Алелуя. Отдай слава на живия Бог. Всички, алелуя. Благодарим и ти, Исусе. Благодарим и ти, Исус. Излей духа си върху всяка твар в името на Исус. В името на Исус. Алелуя! Всичките извикайте. Алелуя! Алелуя! Още един път. Алелуя! Амин! Алелуя! Много ви обичаме и ви благославяме. Алелуя! Много се радваме, че сме тук тая вечер. До снощи бяхме грипави. Обаче днеска, слава на Бога, че сме тук. Няма, не сме глупави, не сме грипави. Не глупави. Да. И благодарим на Бога, че видяхме, че имате много хубава зала. Искате ли пак да има концерт? А, така. Ще дойдете, нали? Амин. Бог да ви благославя, обичаме ви. Да. Има ли някой, който да е бил, да усети Божия дух? Има ли, ако има такива, вдигнете ръката си, които Бог ги е докосна. Да. Добре. Алелуя. Програмата продължава. Ще видите от сега нататък какво ще има пък. Уважаеми гости, вярвам, че сме насърчени всички от апостолите Стефан и Веси от Варна, от Църква Извор на живот. Благодарим на Бога за тях. Ей. Слава. Сега за мен е радост да поканя на сцената Слава. Една прекрасна Слава. Жена. Жена евангелизатор и хвалител на Господа. Йонка Кръстева. Ей, каква пълна зала! Слава на Бога! Не мога да повярвам. И колко е хубаво! И вие сте хубави, чудесни сте! И тук е пълно с духа на Бога. Нека Бог ви благослови и от тук да си идете още по-пълни с духа на Бога. А след мене и брат Методи, нали не сте забравили?
моя син Емануил. Две от песните са композирани от самия него. Имаш ли за Бога време ти? Имаш ли смели мечти? Имаш ли с Бога време ти? Той ще ни осъществи. Потърсете го, ще го намерите. Пожелайте го. Поклопайте, ще ви отвори той и от своя дух ще ви донесе. Потърсете го, ще го намерите. Пожелайте го, ще ви даде. Поклопайте, ще ви отвори той и от своя дух ще ви донесе. Купнежи и мечти, словото му отвори. Отговор за всичко там търси, то не ще те заблуди. Потърсете го, ще го намерите. Пожелайте го, ще ви даде. Поклопайте, ще ви отвори той и от своя дух ще ви донесе. Потърсете го, намерите. Пожелайте го, ще ви даде. Поклопайте, ще ви отвори той и от своя дух
винаги ще те славословя, защото макар да ми се беше разгневил, небът ти се отвърна от мене и ти отново ме утеши. Господи, ще те славословя, защото макар да ми се беше разгневил, небът ти се отвърна от мене и ти отново ме утеши. Ето Бог наистина ми е спасение. Мое упование не ще се боя. Неговото свято име, славословете Господа, сред племената прославете Го, напомняйте, че е превъзвишено Неговото свято име. Пейте слава на Господа. Защото Той извършва велики дела. Нека всеки този свят да знае. Святия издай не тебе. Взете на Исус
отново стоя, изливам щупила съда, селей от моята душа. Със сълзите си изми праха от святите нозе, с косите си изтри плача на моето сърце. За Тебе, Боже, жива съм, на Тебе, Боже, вярна съм, за Тебе диша ми горя, за Тебе купне моята душа. За Тебе, Боже, жива съм, на Тебе, Боже, вярна съм, за Тебе диша ми горя, за Тебе купне моята душа. Този миг Исус протегна своите ръце, прегърна своето дете, изчисти моето сърце. За Тебе, Боже, жива съм, на Тебе, Боже, вярна съм, за Тебе диша ми горя, за Тебе купне. За Тебе купне моята душа. За Тебе, Боже, жива съм, на Тебе, Боже, вярна съм, за Тебе диша ми горя, за Тебе купне моята душа. За Тебе, Боже, жива съм, на Тебе, Боже, вярна. Искам само да кажа нещо. Не искам да отнемам много време, защото очакваме най-доброто, защото най-доброто е накрая. Но искам да благодаря на Бога за моя син. Благодаря му за всяко едно мое дете, но това дете се роди с увреждане. Беше с епилепсия, беше с кисти в мозъка и това, което казаха, че ако изобщо живее, то ще бъде с мозъчно увреждане. Но Бог чува всяка майчина молитва и Бог вижда. Слава на Бога! И Бог вижда следите върху килима от вашите колене. И Той направи това от него. Отдавам му цялата слава. Велик си Господи! Бог да ви благослови! Чудесни сте! Уважаеми! Пастор Димитър Владиканов от Църква Нов живот, град Нова Загора. Заповядайте. Слава на Бога! От Нова Загора става нещо ново. В Нова Загора Бог направи път там, където няма път. Бог направи път до нашите сърца. И това е благодарение
както казва апостол Наско, на жертвата на Господ Исус Христос. Господ осиромаша за нас, за да можем ние да се обогатиме в Неговата сиромашия. Ние сме богати, защото притежаваме всичко. Притежаваме вечността в нашите сърца. Ние сме благословени и както апостол Павел написа в Ефесяни, Господ ни е благословил в небесни места. Той няма да ни благослови, а Той вече ни е благословил. И там, където е Господ, там има особен аромат. Двама или трима събрани в Неговото име, Той е помежду нас. И знаем, че се сменя и аромата в Нова Загора. В Нова Загора няма вече други аромати, а има аромата на нашия Господ Исус Христос. Една жена отиде до нозете му, падна толкова ниско до нозете му и всичко това, което го събираше, цялата й спестовна каса беше в един алабастрен съд. И тя не просто отви капачката, а тя счупи шишето. Счупи и помазва нозете на нашия Господ и с косите си изтри краката му. И пише в Евангелието, че в стаята се разнесе аромат. Тя даде всичко, каквото събираше, защото знаеше, че вече е богата. Тя позна Господа. Тя нямаше нужда повече от нищо. И тази вечер прекрасно хваление. И както нашата сестра Йонка каза, най-доброто е накрая. Най-доброто ще е, когато бъдем всички заедно в небето. И хвалим и славим Господа. Действително, благовестието е безплатно, но все пак тази зала, тези светлини, микрофони, има тук служители, които са на това място. Все пак се намираме още на тази земя, още не сме в небето. И така, тази вечер ние ще дадем драговолно, не с принуждение. Ние ще дадем, защото го обичаме. Обичаме нашия Господ и ще му дадем от любов към Него. Това ще бъде нашето любовно дарение към Господа. Да бъде слава на Бога. Разпоредите се върху ще преминат, за да може да продължиме нататък. Да бъде слава на Бога. И сега нашата програма, разбира се, продължава с най-доброто. И искам да поканим на сцената един чудесен хвалител на Господа, който вярвам всеки и повечето от нас познаваме. И това е Методий Стоянов. Има ли царски синове и дъщери тази вечер? Ей, Магало, да си на друга! В мене няма страх, Бог е с мене сам. Толкова щастлив съм. Хайде, църква! Царство детето. Бог сият от те, толкова щастлив съм. Най-богат
аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. Царско дете съм, Бог е с мене. Абсолютно вярно! Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене, по всяко време, колко щастлив съм аз! Има ли царски сърове на щери тази вечер? Ръкопляскът е на царя, единствения, който заслужава. Вашите обаци, вашите аплодисменти, амин! Е, така ще хвалим Господа в небето, приятели! Така че репетирайте за небето, за сватбата на Агнето! Ти, Боже, призоваме още от Твоите мъдри за Тебе да пея и да те храня винаги. Ти ме благославяш и до днеска е така. Исусе, за което благодаря. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. И сам в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време. Толкова щастлив съм, отново да му кажем, царско дете съм. Аз си отивам, вие пеете прекрасно. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защитен съм, в мене няма страх. Бог е с мене по всяко време, колко щастлив съм аз. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат, най-богат в този свят. С Тебе аз съм най-богат. Ръкопляскайте на царя, на царете мощно! Още, още, още! Библията казва, ръкопляскайте всички племена, викнете към Бога с глас на тържество, защото Господ е всевишен и страшен! Един момент. След малко, стойте малко така. Халелуя! Може ли да го спрем за малко? Халелуя! Искам да ви кажа добър вечер на всички. Благодаря на Бога за пълната зала. Това говори, че има жадни хора за Господа. Нека нашия фокус тази вечер да бъде единствено и само Той, защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. И ако не беше Той, скъпи приятели, нямаше да има нито Методи, нито Петканка, нито Драганка и така нататък. Той е причината всички ние да съществуваме. Затова нека да му ръкопляскаме. И продължаваме да го хвалим. Амин. Хайде. Библията казва да го хвалим изкусно. Амин. Може малко да ми намалите микрофона. Още малко. Микрофона да ми намалите. Още малко може да го намалите. А, така, прекрасно, мерси. Ще пеем ли заедно? Киден
Ето ме саборете, пирас палало дел. Приготвим газ, а ме ге, кера упре, пашле сте. Киден ту ме саборете, пирас палало дел. Приготвим газ, а ме ге, кера упре, пашле сте. И кажа саме, кажа саме, упре паша марете влесте. Кажа саме, кажа саме, упреко вечно веселие. Кажа саме, кажа саме, опре паша марете влесте. Кажа саме, кажа саме, упреко вечно веселие, ко вечно веселие. Амин! Нали знаете какво казва Библията? Че радостта в Господа е нашата, нашата сила, абсолютно! За да бъдете силни, трябва да се радвате. Ей, Барбело, да усияме нормално! Почести свобода, кате си то духо зева, си баре чудеса, кате си то духо зева, си благодат, тай то помазание, а вълсарбалвал. Там където е духа ти, там е свобода, там където е духа ти, става чудеса. Там където е духа ти, има благодат и присъствието ти идва върху нас. Саборе, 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 лошане, еде влеске ги рабе. Силно! Еде влеске ги рабе. Гилявас, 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 тук е Исусе. Лоша нас, лоша нас, лоша нас, те лавесе. Гилявас, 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 тук е Исусе. Лоша нас, лоша нас, лоша нас, те лавесе. Кой чувстви не ле Исусе, кой чувстви не уме да дес. Те вас да опеваста. Кой чувстви не уме да без, те вас да опеваста. Шум! Шум! Ака я гили путер то робоги. Шум, шум, шум! Ака я гили живите за Исус, хайде! Благословен да бъде този, който никога не ни оставя. Амин! Този, който никога няма да те предаде. Този, който никога няма да те остави. Амин! Затова, приятели, църква на Потраски, одел си лачо, одел си лачо, на найте му келман. Одел си лачо, на найте би стрелман. На най, на най, на най, на най. Всички! На най, на най, на най, на най. Абсолютно вярно. Винаги жанав, кай одел си мацар, кай управ на те. Жанав, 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 жанав. Жанав, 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 жанав.
Силите кои са рама реде бесте на най, на най. Силите кои са рама реда десте на най, на най. Силите кои са рама реде бесте на най, на най. Силите кои са рама реда десте на най, на най. Приятели, наистина няма като него. Това е причината, това е причината. Всички ние да сме тук, амин. Силите кои са рама реде бесте на най, на най. Силите кои са рама реда десте на най, на най. И за това му ръкопляскайте. Похвали нас не саме. Свято дел си, мощно дел си, мъдро дел си, во люби не ламе ге, като хвали нас не саме. Мере пире цар, мере васте цар, ме живото сър, днеска хвалина. Мере пире цар, мере васте цар, ме живото сър, днеска хвалина. Мере пире цар, мере васте цар, ме живото сър, днеска хвалина. Нека да му ръкопляскаме. Имам още малко време. Хей, вижте, приятели, аз не съм дошъл тук да впечатлявам никого, да ви направя шоу, да бъдете впечатлени, даже може на някой и да не му хареса. Аз ще го преживея, трябва да го преживеете и вие. Нали? Никой не е идеален, никой не е съвършен. Ами, нека да му ръкопляскаме. Тук съм дошъл заедно да преживеем Исус и това, което Той има за всеки един от нас. Както сме днес в Нова Загора, ви пожелавам един ден да бъдем комши на небето! Амин! Всеки да чуе думите, на малкото си бил верен, на многото ще те поставя, влез в радостта ми. Амин! Всички за това сме повярвали в Исус, един ден да бъдем с Него. Така че нека поправим пътеките помежду ни и тогава с Господа, защото няма как да не обичаш брат си, който виждаш всеки ден и да твърдиш, че обичаш Господа, който никога не си виждал. Имаше един човек ми казва, аз за Господа умирам, а Методи не мога да го понасям. Как за Господа умираш, а Методи не може да го понасяш? Аз и ти сме Негово творение. И аз ако не харесвам теб, не харесвам творението на Бога и това обижда Него. Това наранява Бога. Така че не презирайте никого. Вижте, едва ли всички обичат да се радват, да викат и да играят, но не презирайте тези, които играят и се радват в Господа. Библейско и богоугодно е да се радваме в присъствието на царя. Аз съм възхитен, нека да му ръкопляскаме. Аз съм възхитен от такива невероятни мои брати и сестри. Толкова добре хвалите Бога, искам да ви кажа, даже аз тук се разтреперих, това никога не ми се случвало, в смисъл скоро не ми се случило, ама все едно, вие сте тук, а аз съм там, така се вълнувах, просто наистина сте уникални. Знаете ли, аз съм хвалител повече от 27 години. Искам да ви кажа, че когато хвалите Господа, дявола, вашият враг се самоунищожава. Той не обича, когато пеете на Исус. И ще се опита по всякакъв начин да ви разочарова и да ви накара. Даже убеден съм тук, поне 20% от хората, докато са тук, умът им на друго място. Убеден съм в това. Викнете ума си тук
И нека да се покори на Господа. Да се покори на Господа и да повярва, да му се довери, защото в лицето на Исус имаме истински приятел, истински помощник, приятел, който никога няма да те предаде. Остава верен до край. Истински лекар, истински помощник, нали така? Може ли да се намери баща загрижен като него? Не, няма подобен и няма да има. Всички! Може ли да се намери лекар мощен като него? Не, няма подобен и няма да има. И какво? Ако не беше ти, не знам. Но имате и това прекрасно е. Ако не беше, ако не беше ти, не знам къде ли щях да бъда аз сега. Но имате и това прекрасно е. Абсолютно. Така, аз ще ви спея още две песни, тъй като времето ни е ограничено. Моля? Те ми говорят на английски, аз не знам английски. А, на немски, добре, това го разбрах. Ай, къде го... Как отиде там това чудо? Аз тук се разгорещих, али просто ми е невероятно да хваля Господа с вас. Амин. Виждам познати физиономи, Бог да ви благослови, обичкам ви. Тези, които, с които не се познаваме, казвам се Мирослав, много ми е приятно. Бог да ви благослови. Халелуя. Добре, ще ви спея една чисто нова песен. Надявам се да ви хареса. Тя има заглавието Вярвай, така че радвайте се и вярвайте в Господа. Хайде! А между другото, честита нова година! За много и благословени години! Хайде! Бог е сила в дена на пасти и беда. Той е радост на скърбящите сърца. Може би със сълзи ти да пренощуваш и да си без помощте. Но не дай забравя, Бог изпраща утро, ден за те благослове. Ти създаде си по образ и подобие на Бога. Ти си Божие дете. Абсолютно! Затова го оценявай, с благодарност не се радвай. С мен в глас седи запей. Давай, вярвай, не се отказвай. Няма отказване, няма връщане, амин. Бог е верен да изпълни своя план. Той държи те любящата си длан. Може би със сълзи ти да пренощуваш и да си без помощте. Но не дей забравя, Бог изпраща утро, ден за те благослове. Ти създаде си по образ и подобие на Бога. Ти си Божие дете. Всички вярвам! Вярвай! Не се отказвай! Вярвай! Не се отказвай! Вярвай! Не се предавай! Вярвай! Не се отказвай!
не знам на кой е. Ти създаде си по-образ и подобие на Бога. Ти си Божие дете. Малко ви разсмях, нали? Обърках водата с микрофона. Може пак да спрем ефекта. Много благодарим на озвучителя. Вижте, приятели, никъде в Библията няма стих, в който да се определя кой е точният стил, с който трябва да хвалим Господа. Съгласни ли сте? Има ли някой, който не е съгласен? Ако ми даде стих, в който пише точният стил, с който трябва да хвалим Бога, ще му дадем 1000 евро. Сме ги подготвили. Ето тук са. Казвам го с вяра. Да, тук са, ето ги, леле, така че няма такива хора, защото го няма в Библията. Ако отидете в Индия и чувате индийската християнска музика, тя звучи така. Моро, алав си, запиши ме упре. Моро, алав си, запиши ме упре. Дал кеске лошана, тай гилаба. Дал кеске лошана, тай гилаба. Името мое записано е горе. Абсолютно. И за това сега пея. И за това сега пея. Каква е тази вода на прогло сами като на Павароти? Мале. Каква е тази вода? Вижте, горе в небето няма да има само американци, индийци, африканци. Горе ще има и роми. Амин. Така че ще хвалим Господи изкусно по всякакъв начин, защото Той го заслужава. Преди няколко време беше дошъл един човек и ми каза: Ей, Методи! Ти знаеш ли, вика, че Господ не слуша твоята чалга в небето? И аз се обърнах към него и му казах: Извинявай, оттам ли идваш? Не знам какво слуша Бог в небето. Определено горе това, което му се пее, ние не можем да достигнем и 1%. Но само знам едно, че аз и ти сме създадени по Негов образ и по Негово подобие. И Библията казва да го хвалят всички племена. Вътре влизаме и ромите. Пейте по начин, по който искате, по който усещате. Ако не обичате тези, нали, по-ритмичната музика, изберете си така по-успокояващите. Просто преживявайте Исус. Аз преживявам Исус, когато се радвам. Това съм аз. Не мога да бъда като някой друг. Това съм аз. Амин. Затова нека да му запеем. Бог си мой, цар си мой, моя крепост и закрила. Бог си мой, цар си мой, може ли някой
да ми свири. Хайде, братко! Ей, най-добрия, нека да го куражим нашия брат. Хайде. Така. В момента импровизираме, не съм изобщо... Извинявам се малко, гласа ми на химическо чистене, тъй като вчера бях и на друго място, много пях там и така леко... Но важното е да прославим Господа. Фокусът е той, нито Методи, нито Драганка, Петканка, амин. Запомнете и преживейте Исус тази вечер. Мене, аз не съм важен, амин. Всичко от Него, чрез Него и за Него. А, ето ме. От сол ми на обрат ми. От сол. Халелуя. Чакайте малко сега. Ей, първо да усиваме друга! Имам още 15 минути. Бог си мой, цар си мой, моя крепост и какво? И закрила. Мога да живея. Няма да намерим като него приятели. Аз без теб не мога да живея. Като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Ти си слънцето, живота мой. Мощен си, славен си, всичко в мене те зове. Мощен си, кажи му, слав, всичко в мене. И отново заедно аз без теб. Аз без теб не мога да живея, като тебе няма да намеря. Живея, като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Ти си слънцето, живота мой. Хайде ръкопляскайте на най-достойния, на най-великия, който заслужава вашите оваци и вашите аплодисменти. Исус от Назаре! Не беше ти Боже, нямаше да сме тук тази вечер. Всичко дължим на Него, приятели, амин. И отново, аз без теб не мога да живея. Ти повдигаш ме, когато падам. Аз без теб не мога да живея. Като тебе няма да намеря. Ти повдигаш ме, когато падам. Ти си слънцето, живота мой. Амин. Нека да му дадем слава, амин. Тъй като много хора са ми писали, искаха да снима малко и затова си изкарвам телефон от време на време, нали, няма никакъв проблем. А, така, Бог да... Пък и ще станете по-известни от утре. А вижте, аз съм човек, който се шегува, така че някой не... Нали, не се познаваме с много от вас лично, но аз съм такъв човек. Вижте, не обичам да се прави на много духовен, да впечатлявам някого. Просто искам заедно с моите брати и сестри да преживеем Исус. Изпяваме още една песен с Йончето, ще окоръжа и ще завършим всички хвалители заедно, точно в без 15. Хайде бързо, Йонче. Точно се движим на време. Нека да окоръжим нашата сестра. Един микрофон да й дадем.
Ако искате, може да... То няма място, ама нищо. Ние ще си играем тук на сцената. Алелуя. Добре ли се чувствате? Имате ли още малко време и сили? Амин. Щом сте добре, значи Духа на Господа е тук на това място. Амин. Библията казва, че там, където е Духът му, там е свобода. Амин. Хайде, емо нашият диджей най-готиня. И честита нова година на всички, преизобилни благословения! Благода, вяра и сила, всичко аз дължа на моя славен Бог. Благода, вяра и сила, всичко аз дължа на моя славен Бог. Бог толкова възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Бог толкова възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Абсолютно! Има и за теб надежда, ако ти вярваш в този славен Бог. Има и за теб надежда, ако ти повярваш в този славен Бог. Бог толкова възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Толкова възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Господ Бог. Затова аз и моят дом ще служи винаги на Господ Бог. Бог толкова възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Възлюби всички хора в света, че даде свой единороден син, за да не погине никой, който вярва в Христа, но да живее вечно с Него. Амин. Нека да дадем мощни аплодисменти на Господа и да окуражим всички участници и хвалители да заповядат тук на сцената. Йонче, ти остани и ти. Искаме да изпеем нещо заедно като едно семейство. Вижте, тук не сме дошли да се състезаваме кой е номер едно, кой е номер две и така нататък. Тук сме дошли да издигнем единствено и само Него. И единствено и само Той е номер едно! Амин! Халелуя! Заповядайте, има микрофони за всички. Халелуя! Аз благодаря за любезната покана. Просто толкова приех с драго сърце и знаех, че ще преживеем Исус по този начин. Моля се все повече и повече да има християни като вас, които знаят кои са в Исус и знаят, че да се радват Господа е тяхната сила. Не нашите сълзи са нашата сила. Не нашето страдание, нашите мъки. Нашата радост в Господа, казва Библията, че е нашата сила. Така че не се сърдете на мен, сърдете се на Господа, ама няма защо.
Вижте колко е хубаво, като се радваме. Нека да окуражим прекрасните водещи, най-готените! Супер сте, заповядайте. Вече всички, които са участвали тази вечер, всички изпълнители са на сцената. Всички изпълнители, които бяха тази вечер на сцената, искаме просто да с последната песен Алилуя ще завършим нашия концерт. Благодарим на хваление Извор на живот, че ни послужиха тази вечер. Лидер на хвалението Биляна Атанасова. Уважаеми гости и приятели, благодарим ви, че бяхме заедно тази вечер да хвалим Господа. Клавир Атанас Атанасов. Илия Иванов. Надежда Атанасова. Валя Иванова. Илияна Костова. Христо и Снежанка Иванови. И разбира се, благодарим сърдечно на нашите гости-изпълнители Йонка Кръстева и Методи Стоянов. Желаем ви година изпълнена с много радост, любов и изобилие от благословения. Обичайте се, обичаме ви и до нови срещи! Към Бога. Алелуя, всемогъщ Бог величествеца. Нека всички да хвалим Бога. Алелуя. Алелуя, всемогъщ Бог величествеца.
слава, слава, слава. Айде всички! Слава на Христа, слава, слава, слава на Христа. Ти си чудесен и достоен за хвала. Благословение. Чао, до следващия път. И до нови срещи.